И здравейте хора, добре дошли! Днес ми е първия влог, в който ще говоря и ще казвам какви неща. Значи, аз се казвам Ивайло Чукачев, на 9 години съм и живея в Самоков. Сега съм на море тук, малко по-различна е стаята. Да, тук сега съм на море, мога да танцувам, мога да пиша много хубаво, мога да правя много хубави видеоклипове, но още не съм ги направил хубаво. Някой ден ще видите, че ще станат хубави. Само трябва малко да почакате. Няколко дни, седмици и такива неща. Да. Другите пъти ще чувате вече видеоклипове, такива на игри някакви и други неща. Чаленджи ще има в профила и много други неща. Очаквайте ги някъде другата седмица, защото съм на море и не мога сега да снимам. Някъде към понеделник, вторник, сряда. Да.